Така, вече хора, това е Minecraft епизод 2. Не знам, май 2 или 3, не знам. Извинете ме хора, че не тъмна. Просто забравих да видя докато включа клипа и... Добре, това е втори или трети. И... С Линия сме босмен. Защото той си... пътуваше за София днеска. Ама той се върни, бе. Може до вечера да направим трети епизод. Или... Не знам който е, четвърти, трети. Да направим до вечера, като се върни, той се върни към 6-7, може да направим към 8 или 9, може и 10. Вот. Имаме време. И... Сега не знам какво да правим без него. Той има идея, аз нямам. Може да... Какво да правим, не знам. Освен... Чай се. Къде? Не знам. Моля. Да. Добре. Сега обаче го направим, бе, майче. Ако няма босмен, не го правим. Лука, малей. What? Добре. Мисля, се посходим до някъде. Ще се върнем. Това ще е епизод най-ново. Мои яйце. Май има пиле. Добре. Добре. Се посходим, а трябваше да оставя следа до къщите. Аз не мисля да се отличавам много. Май. Много. Окей, това се вижда, ама... Тук имахме болта, ама още не сме направили. Ако в първи епизод или втори или трети, който да е, ще има портал. Хора, да не го правя по-хубаво, че не знам. Аз се забравям, бо сме много помни, ма не сме не. Ще да помни. Иначе къщата е Кипра. О, може да направя епизод и сега като свършим 15 минути на Майнкрафт къща. Втората къща, която ще е. Ще направя епизод. Майнкрафт епизод къща 2. И... Yes! Да, ще направя на Майнкрафт къща. Сега, свърши това, веднага почвам да защото после няма имам време. Да се... Аз си по-потава. Майко, правим сега, като няма пътешествие. Друга къща, добре. Това ще правим. Чай, че минаха 3 минути. Смейте само колката. Или може нещо като склад, такова складче. Сажим. Или сетих се едно нещо. Къде има бели левета? О, ето ги. Леки. Извинете малко спорите, малко болничек. Бе, сега. Дес. Няма чекна. Ето това. Изчига. Да, това ще изчига. Не обработен трябва обаче. Сега изчигат. Само те тия тук. Ок. Идея свърши.
то май стигни. Не стигни с таком. Система пак скача обаче. Или може да направим как се викаш? Как се викаш? Това е не подземие, пак аз подземие ще да кажа. Ами, айде, не знам много. What? Добре. Ама... Къде изравним? Или да не изравняваме пък. Да, няма да изравняваме. Да, обаче няма да бъде. Ако съм клипът на 6 минути. Добре, да почвам да стоя. Окей. 2, 3, 4. Някакво складче няма да я видим. 4. Да ви слежим на 4, 4, 8, да разчинат. Лад копра. Как вместо да го... Добре. Обаче... Да, се измислим. Мале... Еми, много бъркам. Днеска съм забравен целия. Кой складче си е някакво? Няма да е голямо. Ако се чуете стълбите как стане, ма ще видите. Точно. Така, така. Така, така. Добре, окей, така е добре. Добре. Сега. Трябва да взема да изкаря стълбите. 8. Стигат. Само че... Добре. Ей, чест. Боч. Я съм гледал. Добре. Чупаки, бра. Хули. What the fuck you? Еми, хора, това ще е този епизод. Няма колко повече. Ще се покажа да с босмеше. Това ще е този епизод. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте и чао.